И така, Адриан Николов е тук при мен, икономист от Института за пазарна икономика. Здравейте, господин Николов. Добро утро. Да кажа на нашите зрители, че не случайно сме ви поканили точно вас, защото Института за пазарна икономика излезе с анализ къде могат да бъдат преквалифицирани енергетиците. И ми се иска да влезем в повече детайли. Какви са възможните преквалификации на тези хора? Какво може да се предвиди? И ако е толкова възможно, защо не се е направило до момента? Но първо да започнем, какво показва вашия анализ? Ами, чак толкова дълбок анализ сме правили всъщност. Направихме един много елементарен преглед на търсенето точно така, да, на труд в Стара Загора и околните региони, така, тъй като на практика там е заключен големия проблем. В териториалните планове, които регионалното министерство представи преди няколко месеца, за съжаление, е доста ясно всъщност става точно колко са заетите хора, които са пряко засегнати от бъдещето затваряне на въглищата централи, ако това се случи. И на практика голям проблем е Стара Загора. Там са над 11 000 души, още по над 1000 в Перник и в Кюстендил, но очевидно тези бройки не са толкова големи, което до голяма степен и обяснява всъщност защо в момента Стара Загора са така големите събития, големите стачки, големите проблеми. За щастие, търсенето на труда в тези региони е доста по-сериозно от това. В самата Стара Загора, дори днес по последни данни на агенция по заетостта, има над 1000 свободни места, в Пловдив още толкова, в Ямбол и Сливен по още 500-600, но това са към момента. За щастие, агенция по заетостта прави едни допитвания до работодатели, които така на всяко 6 месече се анализира търсенето на труд в така средносрочен план. Като недостиг огромен, само в Старозагорска област работодателите посочват, че липсват 10 000 работници. В Пловдив съседен, който е така доста добра инфраструктура, свързана с Стара Загора, са над 25 000. Тоест това, като че ли изглежда като така голямата възможност, която българското правителство момента пропуска всъщност, да се анализира точно потребността на пазара на труд, да се по-подробно това, което прави агенция по заетостта, и всъщност през това вече да се насочи преквалификацията на хората, чието работни места са застрашени от тъй наречения зелен преход. Колко лесно е това на практика да се случи? И го задавам така въпроса, защото се замислям, ако е толкова просто, защо не се е случило до момента и защо се налага да има блокирани магистрали, хората да се питат как ще си издържат семействата. Безспорно е, че като членове на Европейския съюз, ние трябва да вървим в тази посока на намаляване на вредните емисии. Но тези териториални планове можеше ли някак по-рано да бъдат ясни на хората? О, със сигурност не е лесно. Даже напротив, това е една доста дълга, така дълъг казус, който ще отнеме доста сериозни усилия. Изобщо не трябва да се заравяме главата в пясъка и твърдим, че е проблем, който ще се реши от днес за утре. И някакси то изисква тристранно усилие. От една страна това трябваше да направи правителството, при това много отдавна. Тоест, ние знаем за тия климатични цели от много време и беше ясно, че една известна част от работните места, които са взети в тия сфери, ще бъдат загубени по един и по друг начин. Тоест, освен ако не се откажем изцяло от това, което Европейския съюз задава като климатичен цел, то щеше да е ясно, че такава трансформация на пазара на труда е необходима. Лошото е, че редица правителства, тук изобщо тежестта не пада само върху последното или върху няколко от служебните кабинети, не положиха усилия за създаване на планове, за много ранно информиране, за активиране на местните бизнес общности, за местно професионално образование, което може да изиграе много сериозна роля още от преди години. Тоест, тук говорим за събития, които можеха да започнат дори в периода преди COVID. Другите обаче, които трябва задължително да бъдат доста така сериозно участващи в този процес, самите работници. Тоест, тук отново част от вината, разбира се, и на държавата, която лошо информира тези неща, буквално в последния момент представя всички възможни документи, но местната общност трябва рано или късно да осъзнае, че работните места, с които разполага до момента, няма да съществува в този си вид 10-15 години. И съответно трябва да потърси преквалификация и така работни места в други сектори. Третото, което като че най-много липса на този етап, е по-скоро бизнес, тъй като така предприятията, които вече обсъдихме, виждат много сериозен недостиг на работници в средносрочен план, би следвало да се ориентират именно към това, което ще се освободи като трудов ресурс в така средносрочно бъдеще. И съответно би трябвало да поемат част от тежестта по преквалификацията, тъй като не е редно само държавата да тази, която да поеме всички разходи, организациите и нататък. И бизнес. А бизнесът, който да, в крайна сметка, ще е този, който ще се възползва най-добре от освободения трудов ресурс на хора, които все пак са доста високо квалифицирани,
би следвало да участва в този процес доста активно. Искам да обърна внимание и да поговорим малко за това, което държавата направи като заявка за инвестиции. Има си и конкретен срок, между другото, за първи етап на такива инвестиционни интереси, които да постъпят. Като положението в страната ни с инвестициите, вие по-добре знаете от мен като икономист, не е особено розово. Доколко това ще свърши работа, доколко това ще бъде един бърз процес, в който хората наистина ще се преквалифицират, ще намерят бързо друго работно място. Този ангажимент за инвестициите, доколко реалистичен ви звучи? Ами трябва да ми прави, че тук имаше една доста... Има ли инвестиции всъщност? Това е въпроса. За съжаление, инвестиционната активност последните две години се забави доста сериозно. Това до голяма степен е причинено, разбира се, от много голямата несигурност и международна и у нас. Доста сериозното влошаване на много, много пазари. Корона кризата се още някакси усещаме нейната опашка в тази динамика. Но тук някакси Стара Загора има много сериозно предимство. И то е това, че от една страна е много близо географски до много силната индустриална икономика на Пловдив, където са случени много от инвестициите в нашата държава. А от друга страна се намира Бургас, който също е доста близо, също много силно индустриално ядро. Самата Стара Загора с Казанлък има доста сериозни други така индустриални мощности. Съответно, тоест, не започваме някакси на зелена поляна да се градят неща от нула. Разбира се, сериозни инвестиции и от държавата, включително в създаване на индустриални паркове, в подобряване на местната бизнес среда, биха улеснили много нещата. Тук ние изпускаме един сериозен шанс, тъй като плана за възстановяване имаше доста сериозни предвидени средства именно за инвестиция в този район, но тъй като че в момента по-скоро не се случва, виждаме, че правителството постепенно се отказва от част средства, които бихме могли да получим от Европа именно в тези посоки. И можем само да се надяваме, че поне част от тези инвестиции ще бъдат запазени, тъй като ЕСА беше доста склонен да инвестира в подобни дейности, но все пак трябва да спечели малко от малко това финансиране, а не просто да очакваме това да дойде на готово. На финала на нашия разговор, ако трябва да обобщим как изглежда ситуацията към момента, къде се къса нишката и веригата между протестиращите на една страна и властта от другата страна, а от трета страна и ангажиментите, които сме поели към Европейския съюз. Ами аз някак си в целия разговор спитам да прокарам нишката на липсата на информация, тъй като това, че всичко се прави буквално в последния момент, да речем териториалните плана бяха публикувани буквално дни преди да трябва да бъдат финализирани и изпратени към Европейската комисия. Някакси това е момент, в който някакси се късат нещата. Нашето правителство не успява добре да комуникира, прави неща в последния момент, не информира местните общности какво и как ще се случва. И всичките тия неща допълнително нагнетяват ситуацията. Тоест, представете си, да речем, че тия териториални планове бяха представени средата на миналата година. Тогава и синдикатите, и местната общност, и самите енергетици щяха да имат много повече време да се подготвят, да бъдат информирани. И нямаше най-вероятно да се намираме в ситуацията в момента, в която се налага да блокират магистрали и да се борят за правата си, тъй като някакси трябва тях да ги разберем. Работили са едно нещо много дълги години, смятат, че притежават така добри конвертируеми умения и държавата много доскоро също си им гарантирала, че ще има тези работни места, и изведнъж се оказва, че няма да ги има. Тоест някакси и техния икономически интерес е очевиден, но ако планираха много по-утрано, ако наистина имаше много повече информираност по тези въпроси, според мен този преход ще се случи много по-лесно и без толкова много търкане и конфликт. Възможно ли е това предоговорене, за което говорят и синдикатите? Ами изглежда доста невероятно като цяло. Това, което наистина не искаме да се случи обаче, е това, което се чу миналата седмица от премиера Денков. Просто да се дадат ни пари на енергетиците. Той говореше за 36 заплати, ако се нужда беше последното число, и после да ги оставим да се оправят единици. Това е, може би, най-лошото решение, до което може да се стигне, тъй като дори по-богати са ни 150 хиляди лева, те ще продължават да нямат работни места, да нямат видимо стопанско бъдеще, да нямат видима кариера в района, в който са живели цял живот. И най-вероятно трябва да си мисли как да се избяга именно от този сценарий. Тоест, как могат тези бюджетни средства да бъдат инвестирани много по-смислено. Така че хем да се привлекат нови инвестиции в региона, и хем тези работници, чието работни места са до голяма степен застрашени и не изчезване един вид, да могат да се преквалифицират на време, така че да могат да бъдат или взети от настоящия пазар на труда, или да се разрядят като възможност от бъдещи инвеститори в района. Благодаря ви много, господин Николов, за това гостуване. Адриан Николов, икономист от Института за пазарна икономика в студиото на Твоя ден. Реклама, уважаеми зрители, и очакваме водещите теми от деня в новини.